Когато болката във врата не минава, обикновено тялото ни подсказва, че проблемът може да не е само локален. А ако ви кажа, че причината може да се крие в захапката? здравейте! Аз съм Ерджан Делимамова, физиотерапевт в медицински център Етика. Аз съм доктор Муталибова, лекар по дентална медицина. Често възприемаме зъбите и захапката като нещо изолирано, свързано единствено с усмивката и дъвченето. В действителност обаче, позицията на долната челюст има пряко отношение към мускулния баланс в областта на шията и главата. Продължителното мускулно напрежение води до промяна в стойката, а пациентите идват при нас с оплаквания като главоболие, щракане в челюстта или тежест във врата, без да подозират, че тези симптоми са взаимно свързани. Представете си, че главата ви е винаги една крачка пред тялото. Точно така тялото компенсира и това почти никога не е случайно. Захапката не влияе само на усмивката, а на цялото тяло. Затова ортодонтията и физиотерапията вървят ръка за ръка. Понякога болката не започва там, където я усещаме. Затова цялостната оценка е ключова за правилното лечение. Запазете час в медицински център Етика още сега.